Знаехте ли, че в Библията има някои високотехнологични събития и предмети, описани с такава точност, че будят сериозни подозрения за контакт с чужди цивилизации? В книгата на Езикиел, например, са описани странни сфери, разни машини и същества, които много приличат на днешните астронавти. Какви тайни крият и най-вече какво са ни предали, ще прочетете в новата ми книга 50 невероятни загадки. Може да се поръчате още днес от линкчето долу в описанието. Ако го направите до 11 декември, ще получите вашето копие лично подписано от мен. И забравих да спомена, че доставките ще тръгнат по-рано от очакваното. Благодаря ви. Hola amigos, ¿cómo está? Bienvenida a México. Съжалявам, испанския ми е страшно зле, пък и сумбрерото ми се измачка цялото в куфара, ама мясам малко. Мексико. Ето това наистина е една интересна държава, която имах щастието да посетя. Разпитвах, че дори досаждах на местните хора, за да ми разказват интересни факти. Пътувахме до възможно най-много локации, които, разбира се, времето ни там и разстоянието позволяваха. И смятам, че наистина съм събрал някои доста вълнуващи неща, на които дори няма да повярвате. Пишете ми долу в коментарите, коя да е следващата държава, за която искате да научите някои невероятни факти. Вие решавате изцяло. Страната, която се повтаря най-много, става на епизод. Айде, действайте долу. Ако подобно съдържание ви харесва, защо не се абонирате за канала? Напълно безплатно е и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. Пък ако натиснете така по-здраво към банката, тя ще ви известява за тях. Мучачос, промокодовете за пестене на пари от сайтовете, както винаги са изписани тук и тук, надявам се шапката да не пречи. Ако ви се чете нещо готино за България, света или Вселената, и под готино имам предвид мистериозно, може да вземете някои от книгите ми. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. И ahora estás listo tu cabeza para... Всеки познава тази държава под името Мексико, но това не е правилно. Всъщност тя е Съединени Мексикански щати или Estados Unidos Mexicanos. Това испански ми е много зле. Както и да е, те имат 31 щата. При нас някак си е залегнало, че Мексико е латиноамериканска държава. Но всъщност и това не е съвсем правилно. По територия те са разположени изцяло в Северна Америка. Тъй като говорят испански обаче, много често ги преписват към латиноамериканските държави. На територия е цели 2 милиона квадратни километра, което е горе-долу колкото 18 Българии, а населението е 126 милиона души. А това означава, че е 10-та в света по този показател. Това я прави най-голямата испаноговоряща държава на цялата планета и втора най-голяма католическа държава в света. Много рядко се замисляме колко сериозно всъщност звучи това нещо. Столицата Мексико Сити постоянно се върти в топ 3 на най-големи градове в света със своето население от 20 милиона души. Градът е разположен на средно 2200 метра надморска височина, но потъва с около 15 см всяка година заради нестабилни почви. Той е построен върху столицата на ацтеките и това автоматично го прави най-старият град в Северна Америка. Столичаните в Мексико Сити очевидно обичат да се възползват от таксиметрови услуги, защото този град носи рекорда за най-много таксита. Сега внимавайте, средно около 100 000 таксита кръстосват улиците му всеки божи ден. И само за сравнение, град като Ню Йорк е само с 15 000 таксита, а той се слави с много такива. В Мексико Сити има автобуси и мотриси от метрото само за жени. Правителството прави това заради похотливци. Знаехте ли, че щатът Тексас всъщност е бил мексиканска територия до 1836 година? След това цели 8 години е бил независим и познат като Република Тексас, но в крайна сметка е анексиран към САЩ. Американска компания наета да строи стената между Мексико и САЩ, която трябва да спре нелегалните емигранти, била глобена с $5 милиона. Знаете ли защо? Защото за строежа е бил използван именно труда на нелегални емигранти от Мексико.
Всъщност, доста американци емигрират в Мексико по една или друга причина и оформят най-голямото малцинство там. Смята се, че около 2 милиона американци в момента живеят в южната им съседка. Границата между Мексико и САЩ всъщност е най-натоварената граница в целия свят. Средно около 400 милиона души я пресичат всяка година. В момента в Мексико има цели 42 активни вулкана, най-опасно от които е Попокатепетъл или в превод Огнедишещата планина. Той се намира само на 70 км от столицата Мексико Сити и е втората най-висока точка в държавата със своите 5426 метра. Мексико е дом и на най-малкият вулкан в света. Името му е Куекскомате. Всъщност това е повече маркетингов трик, защото реално представлява изтинал отдавна гейзер с височина от около 15 метра. До момента в Мексико има цели 30 000 археологически обекта. 30 000 хора. Не знам колко са в България, за да направя сравнение, но смятайте за колко богато наследство и култура става въпрос. Следните храни, които до болка познаваме днес, идват от Мексико. И те са доматите, царевицата, авокадото, любимото на шеф Манчев, и разбира се лютите чушлета. Мексико всъщност е втората най-бързо затлъстяваща нация в целия свят. И мога да потвърдя това, наистина много хора са прекалено едри. Всъщност може да отгаднете в коментарите коя е първата в тази категория. Тези, които го направят правилно, печелят сърце. Всъщност към затлъстяването допринася и фактът, че мексиканците са най-големите консуматори на Пепси и Кока-Кола в целия свят. Възрастните там пият средно по 169 литра газирани напитки на човек всяка година. Салатата Цезар, която добре познаваме в България, не е италианска, нито пък е кръстена на Великия римски император. Тя всъщност носи името на Цезар Кардини, който е обикновен готвач в Тихуана. Децата в Мексико не получават коледните си подаръци на 24 или 25 декември, както сме свикнали тук. Те трябва да изчакат до 6 януари, когато според Библията тримата мъдреци посещават бебето Исус с дарове. Тоест, когато бебе Исус получава подаръци, тогава и мексиканските деца получават подаръците си. Един от най-почитаните празници обаче е Денят на мъртвите, или Día de los Muertos. Честването му започва на 31 октомври, като кулминацията е на 2 ноември. Има една анимация Коко, която ви препоръчвам горещо да изгледате, за да разберете какво представлява този ден за тях. Предупреждам ви обаче, малко е тъжна. Ацтеките, едни от предшествениците на мексиканците, са известни със своите брутални жертвоприношения. Между 80 и 250 хиляди души са били пренасени в жертва на боговете всяка година. Археолози наскоро откриха цели зали с кости и човешки останки, най-голямата от които съдържала 130 хиляди черепа. Само едната зала. Сметките показват, че те са жертвали около 1% от своето население всяка година. Те извършвали тези жестоки ритуали в чест на бога Слънце, като изхвърляли телата от високи пирамиди и храмове, част от които се намират в Чичен-Ица. Знаехте ли, че маите, една от най-тайнствените цивилизации в света, са имали страхотна военна тактика? Те мятали с катапулт цели гнезда на стършели по вражеската армия. Това, както се сещате, осигурило доста голямо надмощие. Всъщност, разказвам страшно много за маите в книгата Топ мистериите на света. Ягуарите са сред най-големите хищници по мексиканските джунгли. Предупредиха ни, че все още популацията им е доста голяма и ако се отклоняваме от туристическите пътеки, трябва да сме много внимателни. Как е на испански опалянка? Както и да е. Скъпи приятели, стигнахме до средата. Ако всичкото ви харесва и ви е интересно, праскате по един палец нагоре в подкрепа. Хайде обаче да продължаваме, защото следват някои доста интересни неща. Цветната телевизия е изобретена в Мексико от Гилермо Камарена, който прави това откритие само на 17 годишна възраст. И то по времето на Втората световна война.
Вярва се, че астероидът, който е ударил Земята и е унищожил динозаврите, се е приземил именно на територията на Мексико преди около 66 милиона години. Името на кратера е Чиксолуп и е с диаметър от 150 км. Намира се на полуостров Юкатан. Пирамидата на Кукулкан в Чичен Ица е едно от новите 7 чудеса на света. Всяка година около 2 милиона души я посещават, само за да я зърнат. И мога да потвърдя, че е доста претъпкано. Знаехте ли обаче, че тя е като своеобразна матрьошка? Построена е върху друга, по-малка пирамида, която на своя страна е построена върху още по-древен храм. Така известните сенотес, или тези дупки в джунглата пълни с вода, са били свещени за маите, като те вярвали, че душите на мъртвите минават именно оттам, за да продължат своя живот. Да поплуваш в нея означава да се пречистиш. И наистина чувството е уникално. Най-дълбоката такава сенота е Закатон. Тя е с дълбочина от цели 300 метра, което е горе-долу височината на Ейфеловата кула. Все още части от нейната подводна пещерна система изобщо не са изучени. В Конституцията на Мексико има цели 9 алинеи, които обясняват как правилно да се изпълни химна им. Ако нещо нарочно го бъркаш или пък, не дай си Боже, се подиграваш с него, освен глобата ще трябва да напишеш и писмено извинение до държавата. Когато Ернан Кортес акостира в Мексико, ацтеките го посрещат буквално като бял бог и веднага му дават горещ чоколад. Това за тях е напитка, която е достойна само за богове. Знаехте ли обаче, че испанците не са завладели толкова територии с битки, колкото с епидемията от дребна шарка, която пренесли от Европа? Разбира се, европейците вече имали имунитет срещу нея, но местните жители не. Така тази болест погубва около 5 милиона души в Централна Америка, като се вярва, че дори са много повече. Ацтеките всъщност вярвали, че дребната шарка е проклятие от техните богове, защото били по-слаби и изгубили битката с християнския бог. Така те охотно приемали католицизма и новият бог. Историята на Мексико обаче не започва от 1519 година с нашествието на испанците. Открити са останки от древни култури на възраст от 8000 години. Първите по-известни цивилизации са олмеки, толтеки и след това идват маите. Редом с Месопотамия и Египет, Мексико се счита за една от люлките на цивилизацията. Те са най-богати в културно наследство от всички американски държави. Казвал съм го много пъти, но най-голямата пирамида в света не е Хеопсовата в Египет, ами Чолула в Мексико. Толкова съжалявам, че не можахме да я видим, но тя се намираше доста далеч от нас. Чиуауа, или както се казва на български, чихуахуа, е най-малката порода кучета в света, но всъщност е кръстена на най-големия щат в Мексико. Въпреки това обаче, най-обичаната порода там е мексиканското голо куче. И да, то наистина няма козина, освен малко тук-таме по главата. Ние с Петя успяхме да си поиграем малко с едно такова на плажа и трябва да ви кажа, че са доста симпатични. Един от най-богатите хора в света е мексиканският телекомуникационен магнат Карлос Слим. Той дори притежава и един български мобилен оператор. Знаете ли кой? Както знаем, Мексико е страшно биоразнообразна, пък и наличието на толкова много вулкани там развива една специална порода заек. Вулканичен заек. Спокойно, не стреля лава от устата си, ами просто живее единствено по склоновете на огнедишащите планини. Пък и е супер сладко. Има обаче един доста сериозен проблем. Мексико е втората държава по обезлесяване на горите след Бразилия. Тъжно, но факт. Не знам защо всеки си мисли, че мексиканците са супер мързеливи. Реално обаче те са с най-дългата работна седмица от всички държави в Северна и Южна Америка. Всеки един зает мексиканец средно работи по 44 часа на седмица, което се пада плътно 9 часа на ден. За Европа средната работна седмица е 39,2 часа. Така че сами си правете сметката. Наистина хората там бачкат изключително много.
Такова обслужване в хотел аз лично не съм виждал, където съм учил хотелиерство. Кой мислите, че изнася най-много бира в световен мащаб? Германия, Холандия, Белгия? Не, това е Мексико. Че те дори водят двойно на холандците, които са втори в тази категория. Няма как да не сте пили Корона. Нали, бирата, не онова другото. Всъщност, знаехте ли, че малкото лаймче, което се слага в гърлото на бутилка Корона, е там да гони мухите и да не влизат в бирата. Когато се консумира, би трябвало да се маха и да се слага. Нещо като тапа. Американците обаче, нали, кой друг, бутнали лаймчето вътре и им било вкусно така. Вас кеф ли ви бира с лайм? Всъщност, изобщо не е лошо и там повечето се сервира така. Националната напитка обаче не е бирата, ами текилата. Тя се прави от сърцевината на растението столетник и е наследник на мескалата, която е малко по-опушена и тежка. Между другото, текилата в Мексико изобщо не се пие, както сме свикнали тук с обръч от сол и лимон. Това пак май е някаква американска измислица. Там си я пият абсолютно чиста, студена, в висока тънкостенна чаша, с резанче лайм, което може да се бутне вътре. По едно време в историята си, мексиканците консумирали единствено леки алкохолни напитки, като бира и вино, вместо вода, защото тя гъмжала от всякакви бактерии и болести. Както знаем, алкохолът ги убива. И да, водата изобщо не става за пиене там. Сомбрерото, или тези огромни мексикански шапки, също са направени така, че да пазят лицето и рамената от слънцето. Сомбра на испански е сянка. Мексико все пак обаче си остава една доста опасна държава с много действащи картели, които чат-пат имат проблеми помежду си. Понякога те си наемат собствени армии, които са по-добре оборудвани от държавната такава. Всъщност в Мексико има около 5 големи картела, които се занимават с всички нелегални дейности, описани в наказателния кодекс. Главното им финансиране обаче идва от износа на наркотици към Съединените щати. Та така, Омбръс, ако видеото ви е харесало, дайте палец нагоре. Ако ли пък не, палец надолу. Но ако искате да ме зарадвате, споделете го в социалните мрежи с приятели. Така наистина само с един клик ми помагате много, за което грасиас. Абонирайте се за канала супер лесно, от тук горе. И штръкнете така по-силно една камбанка, за да ви известява, когато кача нещо ново. Ако пък случайно имате още свободно време, в което искате да научите нещо ново и готино, цъкнете на някои от тези двете видеа тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Адиос и до нови срещи!